част хора, втора. Така, взехме си една девечица. То даже си има сламчица да я надуваме. Така. О, има и такива някакви за пранкове мога да правя. Ама не. Няма да е. Честно казано, доста се кефя за сега с покупките. Но има още какво да се избира. Има. Пинята са сме взели някакви. Дай това рецепт да изкараме. Пак тук е по-спасен. Дай първо аз да ми... Има шапчици. Колко бройки? Една, две... Търсиме тетрадките. 5 бройки. Ние сме 20 няколко. Виж. И там има съобщение. И това... Какво е? Пинята! Дай да ги видя другите, може ли? Там видите блока си. Да. Вземи го, тъйте с нея, аз съм тук. Бабо, избрахме и деветката. Има много работи за... Има златна деветка. Ела. Чукай първо. Това ли са пиняци? Да, ето. Аз избрах тази капи. Тая капи баре. Избрах с бъбълчето. Тази. Ма има и момчета. Малка, искаш голяма ли? Искаш някаква голяма? Ами искаш ли да вземем она на Happy Birthday? Happy Birthday ми изглежда много по-хубава. Това е много бебешко бе, баба. Капибарата е модерно. Бебешко. Да. Бебе. Защото долу в коментарите дали ви изглеждаше бебешко. На мен не ми. Добре. Има и торта. Аз бих си взела тортата. Повече. Ма ни трябва и бухалка, бабо. Трябва ни бухалка. Да си избрала. Става ли? Трябва ни бухалка, да. Трябва ни бухалка. Какво значи бухалка? Да я удрям. Къде е цифричката, която избрах? Къде е ли? Ела. Чакай, тук. Трябва да се разминем. Аз избрах и тук имаше една деветчица. Чакай. От тия златните лебедари. И какво да си избера? Няма друго. Има. Какво искаш? Тук има две. Тук има само до 4. Тая е по-интересна, по-различна от другите. Не е така златна, виж я. И добре. Бих си взела... Бабо, ето свещичка. Да, телефонът с тебе ли е? Свещичка, да, ето го. Задължително вземи си. Ма защо 8 бе, 9 бе? Аз взех 8. А сега, защото съм на 8 и се обърка. А вие каква взехте дяло? Жълта? Да, жълта. Чакайте. Бабо, ела! Чакайте, че не мога да я сложа. Ако искаш, бабо, може... Ако искаш, може да вземем и такова. 9. Не ти харесва. Що? Златна. Май твоята баба, нещо тия цифри не ми харесва. Тия са точни, виж. Не, аз не искам розово. Такава ли взехте 9? Да, е такава същата. Окей. Деветка, ама не, аз бих искала... Аз, бабо, бих си взела от тия. Виж, от тия бих си взела. Виж, бабо. От тия бих си взела. Аз това гледах, баба, че е много тъмна нещо. Да, и на мен много ми изглежда иначе тъмничка. Няма да взема. Добре, искаш ли? Чакай. То тук няма кой знае колко хубави балони. Тук защо има 0? Ако някой става на 90, 80, 70, 60, 50, не знам. Аз не ставам на 50, аз ставам на 9. Ето, имаме деветка. Бабо, намерих ни деветка. Супер.
Добре, тайно. Намерихме пинята. Деветки. Не, брови имам момите животни. Чакайте. Чакай, сега това само тръбата ли е? Кое бе, бабо? Това за какво е? Това е такава тръба за балони, където да сложиме надути балони около нея. А ти искаш да вземем ли? Да, искам да вземем там да ти направим местенци, където да можеш да... Ама това трудно ще го направим ние с тия балони. Добре, но е такова да вземем и да купиме балони към него, такива да вземем две поставки от двете страни или... Не, аз искам и това. Сега разбирам, че ще бъде трудно, ма... Ще видя баба също. Ти избираш от поставките, аз с другото се занимавам. Решено е. Има и на Стич, хора. Погледнете на Стич. Ма аз избирам капки. Баба, Е, такава поставчета да си вземем с балончета. добре, а баба, искаш ли всъщност да вземем на Стич, отколкото на капи? Кое беше за баба вече? Стич е за големи, бе, бабо. И не ми харесва, че е син. Голяма работа. Това е небесно синьо. Не. По-добре, или си избери това най-неутрално Happy Birthday. Не, това вече не ми харесва. Капибара ще вземем. Капибара. Как го каза капибара? Хора, вижте. Чакай сега да избера балон. Тортичка. Аз също искам да избера, де. Избери, айде. Искам е това. С златни. Ама няма да ми отива на свещичките, нали? Виж сега, свещичката е за тортата в училище. А не, там няма торта, значи заради. Ами трябва да изберем друга свещичка тогава, ако искаш тия балони. Има един паднал, който ме е лапен. Не мисля. Добре, огледай ги още веднъж, не бързай. Огледай си балончетата и си избери. Хора, не знам вече какво да си избера. Добре, искаш ли тия да вземем? Виж. Хубави са. Ох, По-голяма няма ли опаковка? има. Скъпо вече. Не искаш ли да вземем малките? Но не ми харесва. Виж сега, дай трябва наистина да изберем всичко да е в тон. Ела. Хора, намерих си златни балончета. Виж сега. Това ти е капибарата. Това ти е само за училище. Да. Много малко ми се струва, баба, но сигурно моли няма да се съберат с нея. Ще се поберат едно, две. Съберат, добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Сигурно ще се поберат по 300 балона. Аз съм балона. Ако искаш, може да вземем на Стич. На баба повече харесвала капибарата. Минаш капибарата. Добре. Да, мога да. Да! Чакайте. Тази деветка аз ти я показах и ти каза, че не ти харесва. Ако вземем тези балони. Добре, както ти решиш. То това може да не е твоя рожден ден. Да бе, не, както аз реша, ти трябва да си решиш. Ами аз, Може и такова да вземем. Аз обичам дъгичката. Не по-обичам. Добре, значи тогава ще изберем такива. Добре. Да. Ела тогава да изберем такива балони. Ако искаш деветката. Добре, айде, искам. Чакай. Сега искам много хубаво да помисля. Ще вземем дъгата. Ще вземем дъгата. Щом ти Едно такова ще вземем. Happy Защото birthday. няма да- Ами да, това си отива, защото и това е на него златничко. Да.
Взимаме и тук има и трябва да жълто. вземе такива. Те са само мънички някакви. Чакайте, че какави и дари. Има ли други по-големи? Не. Можеш ли ми прочетеш какво пише някъде на български? Тук няма български, бабо. Ма са от тия свещичките. Дето са с огънчето. По Добре, 4. остави го това. Сега. Значи, избрахме. Ама сега да изберем балони за стойката, които да си отиват на... Ама трябва да имаме още една цифричка, трябва да имаме и за... Виж сега, за училище там нямаш торта. Имаш само за ресторант и торта. Значи това и това с торти. Това да изберем балон, който да отива на тези неща. Баба, ти си взела чашка ли, бе? Това са за мен. Така, хора, ще се върна, когато изберем балони, така че очаквайте трета част. Аз тук искам да го видя това. Ще го видя на камера, аз какво се вътре. Добре. Да се изглежда тъпичко. Така, ми хора, очаквайте трета част.